последния ден на февруари 2026 година ще направя пускане от Черни връх до долу, като видеото няма да бъде изрязано, така че ако искате да видите какво представлява едно спускане от Черни връх с ски, останете с видеото. Така. Само да видя дали всичко е наред. Звука дали е окей, звука е окей. Закачвам на маунта, слагам ръкавиците, слагам маската, проверявам ципове, джолове, всичко дали е както трябва и закачал съм автомати, на ски режим съм и тръгвам надолу. Условията са днеска любопитни, има чист лед на места, има пудричка на места, въобще е забавно е. Да видим колко време ще е пускането, живи здрави да се приберем и палиме. Джогове сме закопчали, раница, всичко е както трябва. На вафличките е много приятно. Тук дали ще мога да излеза? О, да! Найс! Да видим как е извън пистичката. Кора! Общо взето е кора. Долните участъци ще бъде лед. Тоест беше лед, аз го видях като се качвах. Към 7 часа тръгнах нагоре. 8 или нещо бях на върха. Съботен ден ще има доста хора. Деня е повече от прекрасен. Чудесен завършък на месец февруари, 28 февруари е. Фантази има нагоре. Живо здраво! Много приятно време. Ще минаме пак малко отстрани да видим какво е положението. Охо!
Абсолютна кора. Не е приятно. Ските далеч не са ми подходящи за лед, за кора. То не, че има някакви подходящи за лед. Здравейте! Отдолу виждам един плажуващ. Да видим дали е някой познат. Прилича ми на Савата. Ето един плажуващ. Какво става, братле, как? Екстра, ти как си? Едно пускане, братле, едно бързо идване до Черни връх. Днеска е прекрасен ден. Абсолютно. Като за последен ден на февруари е направо топ. Айде да много завали още сняг тук след една-две седмици да имаме... Дано, ама не знам дали ще... Какво такова? Не знам как е изпекло. Да, другата седмица ще се видим ли на седми? Ай! Ай, тук ще минаме сега. Дали минавам от там мизерия? Ай, ще мина. Тук видях, че има чист лед. Его е. Ето отдолу е. Абсолютно чист лед. Страшна работа. Понякога се чуда защо се набивам на такива места. Ама ще гледам внимателно да го пусна. Буквално да го сурна. Не съм някакъв фрирайд скиор. И такива места не са ми най-комфортните за каране. Но пробвам ги лека по лека. Леко по склона. Тук някакси ми се ще да излеза. Ама също може и там да се пусна. Видим какво е положението. Тук изглежда супер. Имам мекичко лечка. Пудричка. Да. Да. Тук вече абсолютно твърдо. Никаква мекота. Здравейте, момчета! Добре, доста туристи, още е рано. Пантаджи, пешаци, наслаждават се хората на планината, което е страхотно. Едно от най-хубавите неща, които предлага София. Витоша. Гледайте.
Тук сме вече почти до пътя, имamo още 2-3 минути. Качване час и нещо, спускане за 15 на минути. Това горе-долу представлява. Тук малко мекичко и пак излизаме на пътя. Малко вятър има ли нагоре? Няма бе, няма. Днеска няма, аз това си викам хората с кайтовете, днеска няма да има. Миналата седмица не само, че нямаше вятър, ами беше страхотна мъгла. Но отидах до Черния брег, спуснах се, Правилно. разходка, Правилно. малко раздвижване. Супер, всичко е екипирано, обувките са предпазени да не влиза сняг, всичко е направено както трябва. Айде, приятно! Както се казва, старо куче вече. На колко сте години? Не, въпросът е, че вече 5 години В смисъл от тази гледна точка ли? Сноукайт. Сноукайт, много хубаво. Иначе преди това ски съм карал, но откакто почнах да карам сноукайт, невероятно удоволствие. Разбира се, аз внимателно действам, нали, гледам да не е екстремно положението, но е много хубаво. Имате си всичко, ски, панти, предполагам, да, панти. Някъде няма, без панти е трудно, но в някакъв момент ще го пробвам. Знаете ли, аз понеже сега правя едно видео, имате ли против да ви има на кадрите? Никакъв Защото в момента снимам така или иначе. Добре, как се казвате? Христо се казвам. Ево, Христо, аз съм Николай Шарков, приятно ми е и един ден може да пробвам това нещо, защото много хора виждам, че го правят. Е като водороден атом. Просто, нали, трябва първо, ако искате, може да се запознаете с... има много видеа, такива рекламни, да кажем, на Duotone Academy. Има серии, където ще разберете как се работи с свръчилото. Това, което се прави на вода, тук е 20 пъти по-лесно. Не 10, а 20 пъти по-лесно. Просто вие си карате ските и ви дърпа, не ви трябва лифт. Единственото, което трябва да знаете различно от това, което е във водата, е, че когато се спускате, за да ви е удобно, или с лявата, или с дясната ръка бара държите, когато е по нанадолнище. Иначе нагоре то като ви дърпа, така или иначе. Няма. Дали, може с две ръце, може пак с една. Много е. То това звучи за зарибяващо, защото реално то мога да се го пренесеш и лятото. Аз лято не правя такъв тип спортове. Лято е друго, предполагам. 5 години се опитвам да прокарам кайтсърф. Аз карам уиндсърф. И аз си мислех, че това е, защото тук на четвъртия път, който хванах истинско хвърчило, един път пробвах с учебно. На четвъртия път с истинското хвърчило се качих на Черния брег. Значи от нула. Един мой приятел, той е известен тук легенда, Сашо Белия. Значи Сашо Белия и Владо Кривцов, значи това са легендите тук на Витоша. Невероятни постижения имат, вижте във Фейсбук. Заслужава си, информацията е ценна и полезна, много хубави неща може да научите оттам. Той ми препоръча най-добрия сноукайт учител. Обаче аз нямам търпение. Значи вътре пожара като се запали и обажда му се, вика, времето не е подходящо. Здравейте. Обажда му се, времето не е подходящо. Един хубав ден, аз подходящо, нали, Сашо Белия ми осигури едно сингъл скин, малко хвърчило с 4 квадрата. Качих се, първия път с учебното хвърчило, опитвах тук на долно плато. Обаче тук се завихра вятъра, не е така готино. Докато горе на второ плато вятър е постоянен. Страхотно. И тук на Витоша духа постоянно реално? Не. В смисъл постоянно, има. Горе между двата резена бях застанал, дигам хвърчилото и то като прани гащи пада на земята. Помолих един турист, дърпам, нали, викам, айде по-нагоре ще хвана някакво течение. Но зависи и какво хвърчило. Един колега, точно там където аз, това е сингъл скин, възможно най-лекото хвърчило не щеше да лети, но пък хвърчило с затворена клетка или с отворена клетка, не мога да ви кажа. Значи голямо го дигна и почна разходки. Така че има оборудването, има значение. И след това надолу вече се пуска човек. Пуска се
не е такова всеки път, не прибираш хвърчилото всеки път. Ти се спускаш, то си се ветрее. Ти си го командваш, въпросът е да не остава зад тебе. Така странично. Да не те дръпне в някакъв момент. Има се Владо Кривцов, примерно прави от Черни връх скокове, нали, след фаза. Слиза чак до лъвчето, в смисъл той има такова хвърчило, което е като парапланер малко. Много интересно. Супер. Съветвам ви, първо се такова, това не завърших. Значи, без сноукайт учител, само с много мислене и с клипчета, внимателно, дали да не съм чиста. На четвъртия път до Черни връх, да. Първият това е път, невероятно. се качих на платото, имаше хубав такъв западен вятър, отидах на километри на юг. Това звучи страхотно. Обаче не знаех как да се върна. Един колега ми каза, трябва да закантваш, трябва да държиш. Аз съм уиндсърфист, обаче емоциите, хвърчилото, ските, така не можах да се образа. После вече на третия път бях с сина ми, той ми направи видео, карам във всички посоки. И четвъртия път, като се качих на Черни връх, ми падна камък от сърцето. Сега вече не ми е фикс идея, идвам така за удоволствие. Но фикс идея ми е да прокарам кайтсърф. Значи не е толкова сложно, като го гледаш, всичко знам. То отстрани не може да изглежда сложно на същност. Друго е да знаеш точно какво правиш. За това нещо си трябва някой отстрани да те погледне. Със сигурност един ментор. Приятно качване и приятно забавление, да има малко. Най-горещо, ако искате, мога да ви дам телефон, така да ви насоча за избор на хвърчила, за това, за онова. Далече съм от това нещо все още, но в някакъв момент, ако реша, може да потествам. Питайте, ако искате някой път двамата, ще дойдем. Аз обикновено винаги имам две хвърчила. Сега днеска, понеже реших, че ще е слаб вятър, взех само едно по-голямо. Но не е никакъв проблем, както сте оборудван, само една седалка. Това е седалка за катерене. Една седалка за катерене, аз имам такова. Значи просто се разбираме, идваме тук, не ме интересуват нито пари, нищо, така го правя за удоволствие. В YouTube имам канал, в TikTok, в Facebook, Николай Шарков се казвам, намериме там и ще се пишеме. Да. Добре, Николай. Всичко, Хриза, до скоро. Чао. Благодаря ти. Тук си е ледец отдолу, разбира се. През него разтопява. Здравейте. Вечер го стяга и сега още е твърдо. Малко да изпусна завоя. И толкова. Толкова е спускането. Сега видим колко е часа. Тук очевидно се позабавих. Точно 9 часа е идеално. Вече е доста пълно с коли. Ще видим надолу какво е положението. Вече се е напълнило определено.